Казвам се Станислав Цветков, занимавам се с 2D анимация от вече близо 15 години и в момента съм главен аниматор на Студио Змей и на проекта Златната ябълка. По пилотния епизод работиме общо 8 човека, като 5 от нас работим заедно в студио, а останалите 3 работят почасово от домовете си. Етапите, през които минава една сцена е: получаваме сцената, която съдържа план-кадър, видеоскица, звук и музика, ако е необходимо за сцената. Етапите, през които преминава една сцена, се определят от това каква категория е самата сцена. Сцените биват 3 категории: А, Б и С. Като С категорията са най-лесните сцени, Б категория са средно по сложност сцени и А категорията са най-сложните сцени. С сцените са най-лесните сцени, които могат да отнемат и 3 часа, докато най-сложните А сцени могат да отнемат до 3 дни. Най-сложните сцени, А категорията, преминават през етап на първо планиране от самия аниматор. Той трябва да види как визуално ще изглежда сцената. За целта прави няколко доста бързи груби скици, миниатюрни, които да му покажат как изглежда визуално. Идеята на изиграването на сцената от самия аниматор е той да може да влезне в ролята на персонажа, който анимира, и така по най-правдоподобен начин да предаде актьорската игра на самият герой. След като се изиграе сцената от самия аниматор, вече се пристъпва към самото анимиране. Взима се това видео и се вкарва в програмата, като го използваме за референция за грубата анимация. Грубата анимация представлява маркирането на основните позиции в сцената. Ако има нужда, добавяме и междинни рисунки, които подсказват траекторията на движение от поза до поза. Целта на грубата анимация и на тези рисунки е да се направи сцената така, че да изглежда най-правдоподобно. След като е направена грубата анимация, следва ревю на сцената и ако тя е одобрена от режисьора, преминава на следващ етап. А именно, дава се на асистент аниматора, който посредством подготвен персонаж в програмата, в която анимираме, започва да изчиства грубите рисунки на аниматора. Пилотният епизод съдържа около 260 анимирани сцени, които преминават през всички етапи, за които говорихме досега. Дължината на всяка сцена варира от 1 секунда до 10 секунди, като 1 секунда съдържа 25 кадъра и ние за тези 25 кадъра трябва да направим минимум 12 рисунки. Рисунките във всяка сцена могат както да се използва помощта на софтуера, разбира се, все пак правим дигитална анимация, така и да се рисуват. Пак това зависи от сложността на сцената, като най-елементарните и лесни сцени се правят изцяло чрез помощта на софтуера, докато в най-сложните и средните по сложност се рисуват доста от рисунките на ръка. Ползвайки помощта на софтуера не означава, че всичко става автоматично без участието на аниматорите. Напротив, те също изискват вниманието на аниматора и всеки персонаж, за да може да се използват предимствата на софтуера, е подготвен от техническия екип на Златната ябълка, така че да са пригодени за използване от аниматорите. След като една сцена е направена изцяло, тя минава през ревю, след което режисьора може да я върне за корекции и това отнема допълнително време. 34-33. Разстоянието между долната шарка и яката се увеличава. Ето тази част, ето тук. Имам предвид. Като цяло яката му е малко плаваща на места. Чувстваш още преди това, като това. Мисля, като тръгва врата му напред и изведнъж яката се вдига. И тук в момента има също едно място, на което... Това е основното май всъщност.
И неща са доста древни. Къде? Слушай така. И на 70 му скача ръката. Ръката е супер много. Ръката е супер, да. Мисля, много е плавна и е сгъвнала в брелан модел и има хубавите чупки, не чупки, а криви, хубавите криви в лактите. Любимият персонаж ми е Бран. Защо? Защото е супер експресивен, нервак такъв малко. Прилича на мене. Не изцяло, но в някакви моменти си приличаме.